националния флаг на Република България. Равнис, мирно! Уважаеми господин председател на Общинския съвет, уважаеми учители, уважаеми дейци на просветата и културата, скъпи ученици, уважаеми съграждани, в хилядолетната история на българската държава има събития, които не се нуждаят от допълнителна оценка или преоценка. Тъй като времето, този единствен обективен съдник отдавна е поставил на най-високия пьедестал делото на светите братя Кирил и Методий и на техните ученици. Там, на най-високото место в развитието на българската държава, като безпримерен подвиг стои техния живот, техното дело и това, което те направиха с безпримерен патриотизъм и родолюбие. На нас, техните следовници, остава по-лесната задача – да пренасеме във времето и да предаваме на наследниците това, което те ни завещаха. Затова искам да пожелая на всички вас много творческа и професионална енергия и упоритост. Нека всички да работим така, че след много-много векове нашите наследници да празнуват този празник, така както ние го празнуваме. Честит празник, дами и господа!
Емели!